Добър ден, здравейте, момчета. Янко, ти си така един от по-тежките наши случаи в момента. Почна ли, макар и по-малко болката, се успокоява или още не е? Значи, днеска ми е четвърти ден. Да. Снощи спах много добре. Това е добре. Значи Това не беше ми се случвало от много време. Добре. Да. Нямам думи. Ти си в доста така обострено състояние и с силни болки, но това е добре. Добър показател. Значи проблема при мен е почна преди 4 месеца и постепенно се задълбочи. Но аз поне знам от какво се го причиних. От дигане на тежко и вертикален натиск. И постепенно се задълбочиха болките. Съвсем случайно. То се чува, когато човек почне да има някакви проблеми, почва да се допитва до хора, които патят от същите проблеми. Тук от процедурите така, усещаш ли от някои процедури, примерно да си по-добре или някои, които пък да ти влошават, за да може, ако е необходимо да смениме някои процедури, или добре се чувстваш от тях? Добре се чувствам, най-добре се чувствам от екстензията. Екстензията. Просто още когато ме опъна, направо ме олекна. Да, добавиме, ако трябва пак да се включат още екстензии. Да, те премахват спазъма, така че веднага му отпусна. Веднага му отпусна. Днес има ли екстензии? Днес няма. Вчера бе. Ако трябва да се включат днес, да се включи пак една екстензия. Добре. Продължаваме и аз... Нямаме право на избор. Важното е да вярваш. Значи имам колега, който е бил при вас преди 2 седмици. Вярата в лечението е много важно, така че... Тръгнах по канален ред. През болници, консултации с неврохирурзи, рехабилитации. И един път неврохирург каза, не си за операция още. Това е добре. Щом неврохирург ти е казал, това е добре. Така е. Добре. Продължаваме с лечението. Надяваме, че ще... Благодаря ти, по-късно ще дойдеш да направим тракцията. Тук съм на ваше разположение, така че няма.